Сега ще ви покажа топ 3 аутфита, за когато преминавате през развод. И ето, че това е първата визия. Мисля, че съм доста свеж. Дизел дънки, Харли Дейвидсън, винтидж буска, рейсинг якенци. Ще ходя на среща с адвоката, че жена ми ще се развежда с мене. Явно е имала афера с градинарката. Те с модерни времена. Направо не знам какво да кажа. Ама, както и да е, като цяло не съм спекан, защото кое е най-лошото, дет може да се случи? Ето, че това е втората визия. Малко съм се барнал, че ще ходя на делото сега. Винтидж Ралф Урен панталон, винтидж Армани риска. Не е с мен, освен ако не иска да писка. Знаеш, че човек като мен не се стиска и изобщо не ми пука кой от мене какво иска. Като цяло съм и рапър, ама това е друг въпрос. Малко взимам да се притеснявам за този развод дева. Не знам какво ще става, адвоката ми каза да не разправя много, тъй че ще видим. Искам да кажа, че не се гордея с третата визия особено. Всичко отиде по дяволите. Апартамента ми взе, децата ми взе, кучето ми взе. И без дрип останах. Нямам дрип. Тия дрехи ги взех от Димитроградския пазар, колко да има с какво да излезна. Всичко останало съм го дал на Гето Аперел да го препродават, да мога да изкарам някой лев да ям. Направо не знам какво да кажа. Гледай, нямам пари за чантичка, с някакъв моливник се разкарвам. И той фалшив на всичкото отгоре. Всичко е в Гето Аперел, отивайте, пазарувайте, да има какво да хапна. Айде, лека вечер от мен.